Не знам дали ти момчета ще отделят средства за спорт. Не мога да кажа нищо. Не знам дали ще намерят спонсори. Ситуацията, не искам да бъда лош пророк, но специално в футбола, волейбола и в спорта ще бъде според мен доста комплицирана. И това трябва да се знае, не трябва да се спекулира с това. Опасявам се, че тези два проекта няма да получат необходимото разбиране, поне от това, което съм чул от тия момчета до сега. А ако бъде различно, ще бъде изненадан. Още повече някои от факторите в двата клуба имат личен ангажимент с вас. Визирам Любо Пенев. Така е. Той има личен ангажимент с мене в качеството ми на кмет на общината. Именно, да. Не в качеството ми на гражданин на Тодор Попов. Точно. Сега предполагам, че председателите на клубовете ще направят една среща с новоизбрания кмет, след като се закълне, и господин Кулински да взима решение. Пак казвам, от понеделник новото ръководство носи отговорност за абсолютно всичко, което се случва в града ни и в селата. И да не си мислят, че управлението е само чики-рики, виновни са предишните. Не, колега. От днеска си ти на кончето. Ако мога да яздиш, ако не, падаш от коня.